Председателят на Националната конфедерация на тютюнопроизводителите в България Асен Кичуков е скептик за възможността България през тази година да изнесе 10 000 тона тютюн за Китай. На този етап аз няколко пъти съм казал, че това споразумение е невъзможно да тръгне още от тази година. Първото нещо, което е, че разсетите площи са много по-малко и ние няма как да произведем 10 000 тона тютюн в България. И да не забравяме и това, че количествата за 2018 година вече са договорени от фирмите-оператори на българския пазар, така че за 2018 година реколта е невъзможно да се случи това споразумение и да се изпълнят тези количества, които се искат от Китай, от чайната вака. Климатичните условия, които са наблюдаваме тази година, значи те благоприятстват за развитие на болести и неприятели по тютюна. Имаме съобщение от цялата страна, че тютюните са много болни, което означава, че ще доведе и до по-ниско качество на тютюна. Въпреки това, Асен Кичуков вижда надежда в съобщението за договореност между министър-председателя Бойко Борисов и колегата му Ли Кацян и повод за надежда и радост, ако бъде изпълнено най-важното условие. Много е трудно, но пак казвам, ако имаме добри цени, би могло по някакъв начин да се получи някакво възраждане на самото тютюнопроизводство, но не чак в уния граници, които беше. Сега пак говорим по споразумението, 10 000 тона не са невъзможни. Възможни са, за да се възроди тютюнопроизводството, се изисква много работа, тъй като в последните няколко години ние го разсипахме, всички подпомогнахме за това да се случи. Кичуков е убеден, че в България се произвеждат сортови тютюн с уникално качество, а растението може да бъде използвано не само за цигарени изделия.